Здравейте, приятели! Аз съм Айханин Фая. Някой от вас знае ли кои са евреите? И кои личности са евреи? За този народ се говори много. Има много мистерии, свързани с този народ, но кои са верни, а кои не, ще разберете в този видеоклип. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, полезен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Евреите са известни в целия свят с безграничният си талант. Сред тях има много учени, известни инженери, лекари и финансисти. Буквално във всяка област има блестящ евреин. Междувременно културата на този народ навлиза дълбоко в древността, обичаите и традициите. Религията, дори и кухнята им се е формирала много преди евреите да станат известни на света. Те заселват изключително широка територия. Повечето от тях живеят в Израел и САЩ. Също много евреи живеят на териториите на Франция, Канада и Великобритания. По-голямата част от вярващите евреи са последователи на юдеизма. Свещената им книга се нарича Танах. Танахът е част от писанието на ислямът. Той също е почитан. Има и големи християнски течения на еврейската идентичност, включително евреи за Исус и месиански юдаизъм. Днес еврейският народ се състои от различни групи, основните от които са ашкенази и сефарди. Те далеч не са еднородни. Включват много групи и общности с различни обичаи. В допълнение към тях се открояват йеменските мизрахи. През 21 век общият им брой в света се оценява от 12 до 17 милиона души. От тях 7 милиона живеят в Израел, в САЩ живеят около 5 милиона, във Франция 630 хиляди, Канада 412 хиляди, Великобритания 395 хиляди, Аржентина 280 хиляди, Русия около 200 хиляди, Австралия 180 хиляди, Германия 120 хиляди, Бразилия 95 хиляди, в България те са около 5 хиляди. Неграмотността е изкоренена при тях още от първи век. Евреите са не просто умни, те смайват със акъла си, те са блестящи. Евреите са и много от историческите личности, които са давали насока в развитието на цивилизацията и са оказали огромно влияние върху цялото човечество. Например, Авраам, чийто завет е свещен за юдеи, християни и мюсюлмани. Двете най-влиятелни книги в историята са написани от евреи – Старият и Новият завет. През 20 век евреите играят ключова роля при оформянето на съвременния свят. Физикът Айнщайн дал сегашното обяснение за Вселената и бащата на психоанализата Зигмунд Фройд обяснил вътрешната вселена на човека. Такъв е и бащата на комунизма Карл Маркс, както и повечето от лидерите на болшевишката революция в Русия преди 100 години. Евреи са двама създатели на ваксината срещу детския паралич Солк и Сабин, но и създателите на атомната бомба също са евреи. Феликос Блох. Водородната бомба също е измислена от евреи Едуард Тилър. Заедно с Айнщайн тези физици са от поколението, заради което ядрената физика е била наречена еврейска физика. В световен мащаб само 0,2% от населението са евреи, но печелят 29% от Нобеловите награди за медицина, физика, химия, литература. През 2011 година 5 от 13-те Нобелови награди са спечелени от евреи. Тази статистика е най-смайваща, че сред нобелистите делът на евреите е 117 пъти по-голям от процентният им дял от всички хора. Това ще рече, че ако ние, останалото човечество, бяхме умни колкото евреите, щеше да има 117 пъти повече лауреати годишно. Почти всички нобелисти евреи са от мъжки пол и предците им са от Западна Европа. Излиза, че те са оцелели и са постигнали големи успехи въпреки силната дискриминация, безбройните юридически пречки и забрани пред евреите, честите им гонения и Холокоста. В съчетание с други качества на еврейският народ – любопитство, енергичност, въображение, упорство и амбиция, тяхната интелигентност е издигнала евреите на върха в много области. Извънредно голям е процентът им в висините на медицината, финансите, правото, медиите, науката и изкуствата. В САЩ, например, евреите са едва 2,2% от населението, но там 100 от 200 от най-изявените интелектуалци са евреи. От същият слой са 40% от съдружниците в големите правни кантори в Нью Йорк и Вашингтон и 59% от режисьорите, сценаристите и продуцентите в 50-те най-големи студия в Холивуд. Евреи са 37% от режисьорите с Оскари и 51% от носителите на журналистическата награда Пулицър. Тези постижения имат здравна основа в нивото на еврейската образованост. Евреите учат средно 2,5 години повече от американците и висшистите им са двойно повече от средното
за САЩ, а докторите на науките са 4 пъти повече. И както може да се очаква, образованието носи икономически ползи. За евреите е 3 пъти по-вероятно да си уредят на работа с висока заплата. Доходът на еврейските семейства е средно с 25% по-висок, отколкото на американците. Заплатите на евреите са двойно по-големи от заплатите на американците, а капиталите и активите им са 2,5 пъти по-големи. Тези извънредно високи проценти изумяват и раждат стереотипи, че евреите са ловки и хитри. Добри са също и в правенето на пари. В Унгария, в навечерието на Холокоста, евреите са 6% от населението, но цели 55,7% от лекарите в страната тогава са евреи, 49,2% от юристите, 30,4% от инженерите и 59,4% от служителите в банки са евреи. Евреите са владетели, 49,4% от металургията, 41,6% от машиностроението и 72,8% от шивашката промишленост на Унгария. Като собственици на имоти, те са вземали 45,1% от наемите в Будапеща. Подобно е било положението и в съседна Полша. През 1954 година 28 от учениците в Ню Йорк са показали коефициент на интелигентност на 170 пункта. 24 от тях са били еврейчета. Според различните измервания, средният коефициент на интелигентност на евреите е между 108 и 115 пункта. Той надвишава коефициента на европейците, който е 100 и е с цели 40% по-висок от средният за света – 79,1. В Европа най-висок е коефициентът в Скандинавия. Там 4 от всеки 1000 души имат коефициент над 140. При евреите обаче такъв коефициент има 23 от 1000, т.е. 6 пъти повече. Но забележете, визуално-пространствената интелигентност на евреите е доста посредствена. Тя е 98, доста под средното за света, но те я компенсират с астрономически коефициент от 125,5 пункта за вербална интелигентност, в която влиза анализът, паметта и математическите способности. Спазвайки обичаите си, евреите са се радвали на по-добра хигиена от останалите народи. Те са мили ръцете си преди всяко хранене, а мъжете са извършвали ритуално пречистване в банята, поне веднъж седмично. Жените пък са се къпили поне веднъж месечно, след края на женският им ден, преди стъпване в брак и преди всеки полов контакт. Къпането е ставало в малки домашни или обществени басейни за 4 души, с перила и с вода, която не е минавала през тръби. Затова са се пълнили с дъждовна вода, стопен сняг или лед. Всички са се очиствали и преди всяко посещение в синагога, а равините всеки ден. Исус даже и критикувал евреите заради къпането им, защото твърде много наблягат на външното. Наричал е басейните варосани гробници, но сам той започва да проповядва след ритуално потапяне в река Йордан от Йоан Кръстител. Забраната да ядат свинско месо пък е опазила евреите от страшната болест трахинелоза. Тя е взела огромен брой жертви, сред които са Буда и Моцарт. През 1953 година фармакологът от института Джобс Хопкинс Дейвид Макт обявява, че десетките видове меса, които в третата Моисеева книга Левит и във Второзаконие се забраняват за консумация от евреи, са всъщност по-токсични от разрешената им кашерна храна. По-голямата еврейска интелигентност е по наследство, а не се дължи на средата. Например, на такива фактори, че вкъщи има много книги. Защото евреите от хилядолетия се стремят към етническа чиста нация, женят се помежду си и подбират брачния си партньор според акъла му, с цел децата им да наследят неговият ум. И наистина установени са 19 гена, които отговарят за умствените способности и които най-даровитите хора предават на потомците си. Тези гени са идентифицирани от доктор Грегори Кокран от университета на щата Юта. Той дава физиологично обяснение на блясъка на еврейският ум. Според него, той е резултат от хилядолетен естествен подбор, закрепил се на генно равнище. Оказва се, че тези 19 гена са отговорни и за цяла група наследствени болести. Те поразяват само евреите и никой друг. Отдавна се знае, че генетически изолираните популации са по-уязвими на наследствени болести, тъй като се женят със свои роднини, макар и далечни, и от това генното разнообразие се снижава и тогава на случайен принцип човек се разболява. При евреите обаче е на лице закономерност. Тези 19 гена са от два типа. Единият тип кодират натрупването в невроните на специфични мазнини сфинголипиди, които стимулират мозъчната дейност. Другият тип участват в един вид ремонт на ДНК. Мутации в гените от първият тип причиняват тежки неврологични болести, като синдрома на Гоше, болестта на Тей-Сакс и болестта на Ниман-Пик. Мутациите от гените във вторият тип пък определят уязвимостта към рака, и то най-вече рак на гърдата, от който еврейките толкова много страдат. Това на пръв поглед противоречи на принципа на еволюцията, която би избавила популацията на евреите от дефектни гени. Има обаче сериозни причини това да не става. В Западна Африка е разпространена болестта сърповидна анемия. Тя не се среща при никой друг етнос. Развиват я хора, чието еритроцити са с особен тип хемоглобин, но те я развиват само ако наследят копия на гена от своите родители. Видеоклипа хареса ли ви, приятели?
Какво е вашето мнение за видеоклипа? Долу в коментарите споделете кое знаехте за евреите и кое не. За мен би било удоволствие да прочета вашите коментари и да ви отговоря. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин оценявайте моята работа и помагайте на такива клипове да се качват по-нагоре в класациите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!